Добре дошли в електронно банкиране за индивидуални клиенти на ОББ. Освен модерната визия, в него ще откриете преимуществото на още по-бързия и лесен достъп до разнообразна информация и транзакции. Намерете цялата ви необходима информация за всички ползвани продукти на основен екран, от който може бързо и интуитивно да извършите най-често ползваните транзакции, без нужда от влизане в различни менюта. Открийте банкова сметка или депозит само с няколко прости действия, без да има нужда да посещавате банков клон. Платете вашите битови сметки, общински данъци и такси, или просто направете банков превод, вече още по-лесно и удобно. Превърнете парите си в инвестиции, удобно и сигурно. Правете поръчки и следете всички индекси на българска фондова борса SuBroker. Или проверете и управлявайте инвестициите си във взаимни фондове SuFond, директно от компютъра си. Осигурете си достъп до валутните пазари. Всичко това на едно място. Бързо, удобно и сигурно.